Какво е любовта? Влюбване, страст, страх, че ще я загубиш? Ако любовта ти причинява тревога, болка и страх, това не е любов. Това е емоционална зависимост. Искаш да знаеш защо попадаш на грешните хора? Гледай до край. Често питам клиентите си, какво за теб е любовта? Първо започват да обясняват. Любовта е подкрепа, любовта е грижа, любовта е страст. Но след малко спират и казват, не знам точно. Ако не знаеш какво е любовта за теб, много лесно можеш да я сбъркаш с нещо друго. И най-често хората я бъркат с влюбването или с емоционалната зависимост. Влюбване, любов или зависимост. Разликата е огромна. Влюбването е химия, хормони, еуфория, адреналин. Нищо друго не съществува. Тя е прекрасна, но е нещо временно. Любовта е спокойствие, баланс, доверие. Любовта не се доказва. Тя просто е. Тя идва след влюбването, но само ако й позволим. Емоционалната зависимост е страхът, че ако той си тръгне, ти ще загубиш всичко. Знаеш ли кой създава емоционалната зависимост? Партньор, който играе топло и студено. Един ден те издига в небесата, на другия ден те игнорира. Партньорът, който те кара да се чувстваш несигурен, никога не знаеш къде стоиш в живота му. Партньорът, който ти дава любов, само ако се бориш за нея. Ако си в такава връзка, спри и се запитай, това любов ли е или просто страх? Защо толкова много хора попадат в токсични връзки? Защото любовта, която търсим в партньора, всъщност е любовта, която сме получили от родителите си. Ако в детството си усещал, че трябва да заслужиш любовта на родителите си, ще търсиш партньори, които те карат да се бориш за тях. Ако твоите родители са били студени или непостоянни, ще търсиш партньор, който ти създава хаос, защото хаосът ти е познат. Ако любовта в детството ти е била свързана с драма, напрежение или страх, подсъзнателно ще мислиш, че това е нормалното и ще търсиш същото. Истинският проблем. Нашето съзнание и подсъзнание искат различни неща. Съзнателно искаш стабилност, но подсъзнателно търсиш хаоса, в който си свикнал. И затова влизаш във връзки, които те карат да страдаш, а не да бъдеш щастлив. Как да разбереш дали това, което изпитваш, е любов или зависимост? Задай си тези 3 въпроса. Тази връзка кара ли ме да се чувствам спокойно? Мога ли да бъда себе си, без да се страхувам, че ще го загубя? Ако той или тя си тръгне, ще се разпадна ли или ще продължа напред? Ако любовта е истинска, тя ще ти дава сигурност. Ако е зависимост, ще те държи в страх. Любовта не е затвор. Любовта е свобода. Как да се измъкнеш от емоционалната зависимост? Първо, осъзнай, че любовта не трябва да бъде битка. Второ, спри да търсиш драма. Любовта не е екшън филм. Трето, започни да цениш себе си, защото хората се отнасят с теб така, както ти им позволяваш. Любовта не е игра, не е манипулация, не е болка. Любовта започва отвътре, от теб самия. Ако някога се питаш, обичам ли го или съм зависим от него, задай си само един въпрос. Това, което усещам, прави ли ме по-свободен човек или ме кара да се страхувам? Любовта не е страх, любовта не е несигурност, любовта не е болка, любовта е баланс, любовта е спокойствие, любовта е. Аз съм Антоанета Георгиева от Институт Енигма Бургас. Ако това видео те накара да се замислиш, сподели го с някой, който трябва да го чуе. Последвай ме за още видеа, които ще променят начина, по който гледаш на любовта.